Вие слушате радио Баба 16. Велически выпуск на Елене Константин Кирил Суруков. Те бяха активно-реални академици. Те бяха дихотомични и амбивалентни. Те бяха диалогични, но и амбивални, защото те бяха просто волни. На добър час на 31-я выпуск. Както виждате, съдбата е ваша, на дъжди посрещнахме, на дъжд ви изпраща. И така, да чуем водещите новини на кратко. Часът е точно 11. Накратко. Днес Елене Константин Кирил Суруков сега във втори част изпращат всички такива. То пък е визито. Днес в предлагането на всички социолог формира Ангела казва, че това е визитка, който има най-много момчета в България. От институцион до политика последното си изследване. Това е визитка, който има най-висок успех в България. Водещата криминална новина. Днес съм насякал голяма група от 31-я выпуск да извършва не особено важни действия на гара Яна. То пък една гара. Водещата културна новина. Днес, 15 май 2020 година, културата променя абревиатурата
изследовател по езици и култури. Времето. Първо времето ще ви слънчево, ветро и с повърхен вятър. Ако то времето изтекло. И така, започваме да изпращаме 12-ти А-клас! Андрея! Като известна шалка имаше наречен туризъм, по-тежка музика наречена прилича, не е стила на предизвикателите. Понякога, практично групата комитълни туризъм на винаги прилича на винаги прилича. Той е наш спортист, представя да се прави, на турската олимпийска Б класно стремение. Динама! И умна и красива тя е, и за мъжите се споминае. Редовно сте се научили от заред на самолетните дори. Посмирте да се съндре в свет. Душа, нажалост, не години. Моля ви, останалите се след пътете тишина. Пътете тишина останалите, да ви бъдат спрашни. Не е най-лесно да дам думата на директора. Виктория Викторова. Осми класа се записа висоше за един това. А често те не скъпят пътничен време се научи да изрича. Има като тенисни преславите с баскетболната забитка. Виолина. Вили се усмихна всичко платно упорито. Справя се с всички тях и това си той сама. Винаги е залечана и далеко слага драма. Това е често да поставя приключение с Флорен. Бизнес има да привисне на разговора и привисне. Това да първите се чати на Ивана и Сашака. Сериела! Звездарина! Одица да се крижи, скръпи своите се крижи. Достойно се развитиха се нарежда по отред. Съзарелата и си пазят поява и пецата ще разтоплява. Лингвистиката е първа сила, но не мога да се отбива. Сензорът на децата, вечната дурата и главата, сърцепите на себе да занимава. Тихо! Архитектурата е мечта да се занимава и върховете в Италия ще покорява.
История магистър Витя, историята на Руса се съжалява. Амбицията му тук е спира, но рекордът тяно и Каролин! Русото е патент. Русото е патент, синто очеква, според партията се игнората, съпияна, запълни се душата, снежните си покоява интереси, озарява. Кристияна! Малко штура, малко луда, си изразена собствен стил. Малко се да се танцува и остава пълни. Черни пренези критични компутни по свой модел, без да много да не изпълнява всяка своя цел. Владислав! Школи штука разговаря, трети мантри се повтарят. Мислите да те вълнуват и докара да вълнува разни форми, прикладливи и чувствувани смоливи. Бачо! От министри имаше отрича, на вегетарианци се отрича. Времето не го брои, закъснява час, 2-3. Но за музиката слънце говори, няма кой да го обори. Песни пише, композира, своето призвание надира. Павлина! От романи тя са толкова епична. Катерина се нагива с коси, с история предистории. По философно изкуство се облича и винаги тя по-задачите. Пърка слизни като тея, няма хора като нея. Светелина! Светло име има. Става по-лъпа за име. Малко бавно ги долара, но веднага ги поправя. Милоумна и добра винаги и светла тя. Девиз на гласа. Тис е изтонал тон потамон от Аненбае. Превод. Два пъти една и съща жаба не би могъл да срещнеш. Автор Гинко Билова. Цветя за гласа, взети от предкилията на братя Галев. Пресата за 12-тия клас. Вестник сега. Не сега. 12-ти клас. Клас. Силно цензурирано. Адриана! Пожелаваме на Ади, брата на Катето, Геннадий. Александър Ютанов. Генерала. Няма спешно. Конкуренцията е маза и на всичко се доказа. Състезание по история, така скептик се обори. Александър Кинев. Съчупойна пуска с чулика, над полето се издига цензурирано. Джона!
дойде Джоана и изчезна тя. Заради тази руса кака евакуация се чака. То не бяха шумни песни, то не бяха танци, песни. Един и 90 интрига. 50 номер никога не достига. Приказките си никога не мери мразен и обичан, нитко винаги ще е епичен. Екатерина все пак от кръчка изплува и медицина атакува. Искра! Тя идва като сън, изчезва като дим. Цял ден Фенгедек, случай немислим. Флора! Денис, не ми се занимава, искам да се забавлявам. Мария! Мария е на настроения, един час, две различни мнения. Но пък и умна и красива, с гръцки и флиртове е била, как да се сърдиш на такава? Говори се, че Мариана в училище била видяна, но само след това остана. Милослава! Заедно с Милослава и скандалът се задава. Дилемата дали е права изобщо не я занимава. Първо всички тя събира, за парламента пак тренира. Гръцка сентенция си забира, но не вярвайте, че я разбира. Михаела! Искрена, не се приструва, всички пишат, тя рисува. Пикачу любим герой, тетрадката изпълва той. Но не може да се спори, на немски скучато говори. Саня! Саня е много равнопозна, с това класа си тя очудва. Често е съвсем сама първите час-два. Останалите дадоха съвет. Идвайте им два без тест. Бе настана драма. Джейзус, Симеон го няма, но със своята поява всичките успокоява. Край на драмата им слага, да ми се пак не се налага. Класа предимно той превежда. Без него час не се провежда. Б клас, да чуем девиза на класа. Аквила нон капта пускаш. Генералът даскали не лови. Авторка фелдмаршал Савец. Цветя за класа, взети от предпаметника на незнайния вой. Пресата за 12 Б клас, вестник днес, вече сте вчера.
страшно спечелище. И аз ще ги взима, щом започна тя да сни. Виктория, Вики, нежна, тънка като цветанка, но не пада си цветанка. Щом развея буйна грима, бъркате я с Салдина. Виолета, Вили, тихата вода, шестици изкарва с лекота. Винаги е като след фризьор и изпечен е шофьор. Владисая, всеки учител я обича, но името й трудно срича. От Атина уникален дар би била и на италианците дори самите била. Пеница, при нея гневът е с добротата смесен. Ядосът ще е, светът ще ти се втори тест. Фотографията е нейният талант и в учението е тя педант. Ива! Често е проблемна, но понякога е доста иземна. С волейбол се занимава и е амбициозна до забрава. Ивайло, децата или Канчо се нарича да играе Call of Duty Талавича. Наш Ивайло, щом говори, няма кой да го говори. Ивана от класа е частно целна, подготовка самоцелна. Се влече да преслува, да пресира и не дума. Иво. Хубавец, не са накараха жребец. Прякорът той е незабравим и простотията непоклатим. Константин. Артистична личност се остава той и не дейте си такой ще пее той. Косе, грамогласно се извика и голяма суматоха сам се привижда. Кристина, мъничко е тя обеена заспала, сутрин рано се умълчала. Но пазете щом открихте своето гласище, ставаш ти специфик свидетел на зрелище. Мила, сладка и добричка, работлива и като пчеличка. Предизвикателна е тя, красива, за приятелите винаги е отзивчива. Нина все се забавлява, с музика и режисура иска да се занимава. Учението й върви без да се напряга, ако може, се помага.
Хитри като Аполон, стаята, щом влезе, правят по поклон. Гръцки не му се дава, но пък знае да се забавлява. Момчил Шопов. Всеки език ще получи, стига да иска да го изучи. На литературата е страшен познавач, но никога не е бил добрач. Момчил Петров. Той е малко вълчелив, но пък винаги изговори. Вече толкова сме мускули на трупа, че може всеки да натупа. Николай. Прякорът му е чепут, никак той не е надут. Даже не покис е голям и въобще не го е срам. Рали от пол да разбира и дънки Хикс С се побира. Отличничка голяма е в клас, защото винаги внимава час. Крашиев. Бобан е винаги красноречив и за приятелите отзивчив. Душата на компанията е страши, с такова име няма какво да го оплаши. Теодора. От тежка музика разбира и до късно вкъщи тя не се пробира. В училището лекота върви, щом поискат всяко нещо изпори. Яна. Тери, братче, тя обича да чете, все поезия и проза ще се облече. Във всяко начинание се прав, а сърцето ни изпълнено с доброта. Да чуем девиза на 12 клас. Халепата кала. Превод. Глупости на търкалека. Автор Простамол Лунов. Цветя за класа, взети от градинката пред паметника на МДК. Пресата за 12 клас, вестник Дума. Не думай, ей! Дванайсти Д! Александър Сургов. Той е нашия фантом, притибарен като стон. Не обича да говори кратко, ще отговори. Но попиташ ли го, познай, че има 100 мечти. Спорт, атлетика, разходки, има кучета и котки, живее най-прекрасно в тестодворните залявки. Приказно, нали, но е вярно, провери. Колкото и да гадаеш много рано да узнаеш, най-добре го питай ти. Салек, ще се говори! Quiero rayos de sol
Ана Владимирова. Тя е нашата спортистка, най-добрата тайкондистка. Горда е с една оценка на шестичка ефекта. Друг успех освен победа, тя на търси и не гледа, за това се продължава, се налага громовен. Но харесваш и знаеш, че остане всеки край. Мила, слънчева, видяща и изкуствена изкреста, отговорно ще те прави жизнерадостната Ани. Ана Мария Крушева. Ана Мария, талант е голям и има ум пъркав и прям. Вечно в спорт тя се намира, чужди и свои лични избира. Обича изкуството и да твори, гривнички чудни тя прави гори. Години наред бе сина, вярна и неразделна комбина. По характер, луда, все пак не тъне ни за заблуда. Ваня Семерджиева. Силна, грациозна и красива, но понякога си пада дива. Да добавим, доста талантлива, от вълнение дори прелива. Поповите на Афродита са мъжтяло ловко плита, но пуста му съдба не пита. Тя все погрешно те залита. Обичани го прави страстно, нека тук да бъде ясно. На музите дете прекрасно, това е Ванчето. Опа! Вероника Ставрева. Шумно, малко сладко, стоя то. Слънцето ми сладко, талантливо и добро. Литературата е първа, в кабинето също, и всеки то не зърва, пуска си да я прегръща. Миловидна, гръмогласна, откровена и прекрасна, всеки мъж след нея тича, ала тя не се облича. Търси, любовта е едничка, в нея пее волна птичка. Даниела Ганева. Тя е нашата мушица, тиха и добра душица. Вечно учи неуморно, винаги е ползотворно. След наивността и клета, всеки за услуга крета. И ще вземе ли решение, е в тежко положение. Да изкуството е цен, иска да е в плен. Публиката да бъде да играе и да пее на театър, всички кани обичливата ни гани. Гергана Колева. Тя е нашето детенце, малко глезено шлемце. Всеки гледа да е душне, час с нея да посушне. Купучейка безподобна и от личичката ровна, пънатичко подредение, много надарена. Всяко срещното момче се към нея го влече, те остават запленени от мечтите и големи. Но с тях се рядко пери, премежливата ни гели. Дебора Макалева. Тя е нашата пчеличка, амбициозна и добричка. Много и безкрай говори, често даже остро спори. Ако някой по-да скаже, живото ще го накаже. Много иска да успеща, тя всички нас владее. Винаги в час присъствие се съвети ни напътства. За любовта е родена, за френзалки сме край и цена. Важна стегната подолка, тя е нашата героика.
Деница Стойчева. Тихата вода е най-дълбока. Зълбика дали висока, нежна, крехка, педантична, леко опакатолитична. Италиански пребори, винаги до край ще споре. Все мечтая за обмени, нашата благородна ден. Бюрокрация, отчети и чиновници проблемите се разсипява. И главата разклонява, партнери не се обачат. Спирали с градове крачи, тенски скокове ще заминем с организацията дори. Това е нашата величка, лъчезарната ни всичка. Захари Коритаров. Захаринчо вече е голям. Любовен грев него план. Анимеца цветни той обича да се гушка вечно тича. За катана си мечтае, по кафетата се шляе и с какички играе. Иван Димитров. В 11 клас е пришъл, че той към нас. Но с късмета на новак стана общ любимец чак. В обстановката се списаш, чари суморни залиса. Книги да чете обичам, да пишем, те се обличам. Посълта за мрави няма, ни го почва без погана, остри думи вредни хвърля и противника отхвърля. Но в останалото време той не знае, що е време. Безметен се ни заснява и рисува наш Иван. Ирина Стефанова. Рисува, хубаво и пее, езиците добре владее. Обички измайсторява, все приятелства създава. Това е сладката или на Ведрани, колкото звънина. Може би дори танцува и до късно тя се изпълнува. Галин Саминов. Дух на император с часовете препоратор. Калин историята знае, уструнно ще ви смая. Домено се бе звестър, вечно гледа той да блесне. Но и се случи да ви слепява наш Калин, че се остава. Катерина Георгиева. Жива, слънчева, красива и певица талантлива. Всеки срещна се разбира, общи приказки намира, хванеш ли за рогата, чакай дъжката от плата. Звънчна песен ще запее и няма да се живее. Тя задушка на налита, той е мрачна и сърдита, но остава нашата папа яркото, различно като. Кристин Денкова. Първата във всеки час Кристин блести пред вас. По модата се тя облича, с живота не дръпича. Уроки беше да научила, ако какво се случи, Кристин няма да пропусне. Косите буйни да разпусне. Кристиан Карев. Старогръцки окончания и латински изпитания. С завиден як замах, Гарев бореше без страх.
Кирчо Кир превърна и бъдещето ми прегърна. Magda Nazar.